поставя прецедент в правилника за организацията на Народното събрание. Отговорът е много прозаичен. Така се купува кворум. Зачитам ви позиция на БСП Добрич. Във връзка с изявлението на народния представител на коалиция БСП за България Красимир Янков, че напуска парламентарната група и става независим депутат 44-то Народно събрание, ние социалистите, гласували за него за народен представител, изразяваме възмущението си от неговите действия, сваляме доверието си от него и го призоваваме незабавно да напусне 44-то Народно събрание, защото не може да ни представлява повече. Аз разбирам, че по корем ще се влачите само и само да се извлачите до март следващата година. Говори се на едни хора, които чакате всяка сутрин да ви дават кворума, да имат право на някакво изказване. А защо се стигна до тук? Вие знаете много добре. Защото целта на опозицията и на българските граждани, една част от тях, над 60%, е правителството да си отиде. И ако го бяхте направили май, юни, юли, октомври месец, България щеше да има нов парламент с ново правителство, което щеше да бъде тук и щеше да решава проблемите на държавата. Вие потъвате всеки ден. Ако днеска Мишо Христов ви даде кворума, утре ще трябва двама да го дадат, други ден трима. Ние нищихме с Мартин Димитров и Татяна Кристи причините за политическото безсмъртие на Бойко Борисов, безсмъртие в кавички, разбира се, а ето, че един от наречените за отговорни за това, Красимир Янков, един от неформалните лидери на групата на така наречените прогресивни социалисти, които се отцепиха от БСП, е тук. Здравейте, господин Янков. За много години. Това е поредното явление с живи и здрави именниците. Дай Боже. Хубав ден, наистина. Кажете ми сега, чувствате ли се виновен и вашите колеги от прогресивните социалисти, че сте осигурили оцеляването на парламентарното мнозинство на ГЕРБ, а с това и управлението на ГЕРБ? С какво доказателство може да бъде подкрепена тази теза? Имаше доказателство на, от господин народните Свилински. Представители от БСП. Да, стара че позиция. Вие сте осигурявали кворума. И всеки, който се интересува, знае, че кворума в Народното събрание по отношение на мнозинството е повече от 130 народни представители. И ако е имало проблеми с кворума, то е било заради здравословни причини на някои от членовете на парламента. Но какъв е интересът на вашите бивши колеги? Ние искаме да парламента да работи. Защо? А този колегите, колегите, които са от БСП за България, не искат да работят в този парламент. А защо искате проверите точно този парламент да работи? Да ви завърша. Ако проверите, близо една година БСП не е участвала в работата на Народното събрание. Като 4 месеца беше изцяло извадена. И в рамките на тези 4 месеца нямаше никаква опозиция и никакво опониране на приетите закони. А този парламент е необходимо да работи сега заради ситуацията, в която се намира страната в тази сложна пандемична обстановка. И няколко месеца преди края на мандата, в една такава сложна обстановка, би довела при предсрочни избори до възпроизвеждането на сегашното статукво. Това е моето мнение и по отношение на обявената дата, първата възможна, 28 март. Днес ще направи опит президента да ревизира тази дата или поне да размишлява върху нея. Ние го призовахме да направи консултации с политическите партии, които са в Народното събрание и тези, които са изразители на обществено мнение и не са част от сегашния парламент. Разбирам, че той започна да прави консултации с тези, които са на върха на пирамидата на държавата, която отговаря за мерките срещу кризата, т.е. по отношение на здравната епидемична обстановка. Разбирам, че е водил разговори с кметове в Пловдивско, но призива е към тези, които имат отговорност и трябва да заявят също толкова отговорно. Какви са условията, при които ще може да се направи кампания? Ще може да се даде възможност на избирателите да упражнят правото си, конституционното си право да гласуват, да нямат ограничения, защото сега карантинираните са над 100 000, което ограничава това тяхно конституционно право. А политиците имат в момента тази
отговорност и да искат да може да се прави една кампания по познатия конвенционален тип, да се стигне до разговор с хората. Хората искат промяна. Но тази промяна може да стане само ако до тях стигнат предложенията на различните политически партии. И все пак ми кажете, с какво допринесахте вие, вашата група, която се отцепи от БСП, за да придобие идеята опозиция в парламента някаква плътност, защото вие обвинихте Корнелия Нинова в липса на истинска опозиционност, току-що го казахте. Да, имитация. Имитация на опозиционност. Нека да бъдат проверени фактите. А с какво вие променихте тази много ситуация? Много умело взема завой, когато има някаква конфликтна тема с ГЕРБ и това може да се провери. Защо? Защо? За какво говори това? Говори за зависимости. Зависимости от? От властта. От властта на ГЕРБ. От властта, да. Властта на Бойко Борисов. От властта на Бойко, че тя Бойко го напада Борисов толкова категорично. Даже прави впечатление, че Корнелия Нинова всъщност атакува статуквото на ГЕРБ единствено и само чрез Бойко Борисов. Нима това е игра. Тя се бои да каже името Пеевски, тя се бои да каже името Гешев, независимо от това, че няколко месеца площада искаше оставките на тези хора. Кой иска как оставките? Си обяснявате това? Кой иска оставките? Корнелия Нинова? Не, не, площадът, казвам. Хората, младите хора, протестиращите. Ще аз преценям хората и призив и към зрителите, тези, които гледат, българските граждани, да преценят хората според действията им. И бездействията. Мало се провери и приближени кметове, примерно, Корнелия Нинова, дали не са получавали чрез постановление на Министерски съвет, лично от портфейла на Бойко Борисов, средства в рамките на този мандат. Например, кмета на Перник ли имате? Кмета на Гоце Делчев. Кмета на Гоце Делчев. Който беше временно изпълняваш, посочен от нея. И спирам до тук. БСП, избирателите ще оценят дали може да бъде опозиция на това управление, дали е била и дали може да претендира да управлява. Днеска ходът на Корнелия. А иначе, понеже попитахте, в рамките на тези два месеца, ние като група в Народното събрание сме внесли 10 законопроекта, които са за защита именно на хората, които се нуждаят от подкрепа от държавата. Това са хората на наемния труд. Но този парламент, щях да кажа апартамент, този 44-ти парламент с най-ниско доверие, според всякакви социологически проучвания, приема най-некачествени закони, според всички юридически авторитети в държавата. Да. Какво от това, че сте внесли някакви законопроекти, които първо няма да бъдат приети, и второ само инжектират някакъв серум политически във вените на една абсолютно изхабено нещо като този парламент? Каква е алтернативата? Да се отсъства от заседанието на Народното събрание и да няма дебат при приемането на законопроектите. Напускане на парламента е алтернативата, господин Янов. Напускане на парламента, когато има условия да се предизвикат предсрочни избори. Когато през има юни, гражданска, юли, август ви казвам, че е имало условия. И тогава БСП защо не напусна парламента? Да, но интересно защо. Защото аз бях част от БСП и се съобразявах с решенията на ръководството. Това ръководство, което ако тогава имаше смелостта да излезе рамо до рамо с тези протестиращи, които имаше един общ индекс. Желанието да живеят по-добре. Социални искания. После бяха така узурпирани техните искания от една тройка, която виждаме. Аз още тогава прогнозирах, че ще са политици. С желание за политици в следващия парламент. Но тя изглежда вече не е и точно тройка. Ето това е дволичието на ръководството на БСП и на сегашното ръководство на БСП. Сегашното ръководство. Добре, защото в БСП членуват и социалисти, искрено вярващи, че Корнелия Нинова иска да бъде премиер. Иска да смени Бойко Борисов. Не е ли така? И не си отговарят и на въпроса. Всъщност, какво е това? Желание да се смени Бойко Борисов, за да се използва ресурса, който има премиера. Възможността да управлява ресурс или да го това, което прави Бойко Борисов, да го прави друг. Защото има и политически проекти, които социолозите им дават прогноза, че влизат в Народното събрание с такава заявка. Ще се явят на избори, за да сменят Бойко Борисов. А какво ще правят?
какво точно ще предложат като решение за подобряване на живота на българските граждани, за повишаване на благосъстоянието им, за намаляване на тази репресия на държавата върху малък семеен бизнес. А за корупцията? Защо толкова за малко БСП корупцията. Говори за корупция? Отделни хора говорят. И това може би беше един от последните опити, който направих. По мое предложение беше внесен последния вот на недоверие за корупция. Неуспешния последен вот на недоверие, в който не бяха изговорени основните фактори на, на разлагащата корупция в държавата. Напротив, беше направен много обстоен анализ как се генерира корупцията, кой стои на върха на тази смазана машина. А секцията на корупцията в лицето на една презета прокуратура и зависима прокуратура. Много ви е страх от тия теми, господин Янков? А, не. Не, ще ви припомня, че разрезът, който беше направен за това, което е корупционна среда, толерирането на участници в тази корупционна среда, от стартирането на приемане на закони, които чиновника да тълкува, и не е само случая с Васил Божков, колко данъци е трябвало да плати. Във всеки закон, който приема това мнозинство. И ще ви подкрепя в това, което казахте, за качеството на законодателството на това Народно събрание, за което заради отсъствието на така наречената опозиция и хората не разбраха какво точно се приема в Народното събрание и след това се остане безнаказано чиновниците да тълкуват с гражданина според усмотрението и вратичките в закона. Лобистките... Как да го прилагат. Вратички, да. Как да го прилагат. И все пак вие току-що казахте, че Корнелия Нинова има зависимости от властта. Дадохте един пример с кмета на Гоце Делчев и отказахте да говорите по нататък. Не искам да говоря за Корнелия Нинова. Има достатъчно факти, който се интересува, може да ги провери. Да, но днес... Ние сме тръгнали по собствен път. Този път е продължение на политическото ни поведение, което сме имали до този момент. И ако сме били част от БСП, то БСП вече не е масовата партия, която да отговори на нуждите на тези хора, които са и възлагали до този момент. Това вече е партията на Корнелия Нинова. И реформата, която прави в момента, ще игнорира и колективния модел, ще игнорира и това членовете да вземат отношение. А това, че днес Георги Гергов, един от видните радетели на коалиция с ГЕРБ, който никога не е крил своите симпатии към Борисов и това, че е използвал Борисов, за да осребри, така да каже, това политическо приятелство, беше изключен от ръководството на БСП, което пък, като че ли, показва едно така показно разграничаване от подозренията, че има тайни съглашателства с ГЕРБ. Едно изчистване на тези подозрения. Как ще коментирате това? И на вас така ви изглежда. Да ви го разтълкувам. Да. На мен ми изглежда като... аз съм специалист на драматургия, господин. Има реакция и на ръководството в Пловдив, което пък сваля доверие на Корнелия Нинова от вчера. Тоест, това е братоубийствена война? Ми се почва, да. И тя ще продължи. Тя не е само в Пловдив, тя е във Варна и на други места. Това очаква в следващите месеци БСП. И добре, дема Георги Гергов ли е ще гаранта за защо? Едно единство вътре в сега? Не, сегаш? Ще ви кажа защо. Корнелия Нинова прави продължение на нейното виждане за реформа, което го се обяви. Етап от реформата, завършване на реформата е назначение на платени представители по регионите. И там, където ще има отпор, при подреждане на листите за народни представители, защото челото на листите е важно за Корнелия Нинова. В БСП са наясно, че резултата, който предстои като доверие към БСП, е важен за челото на листите, не за цялата дължина на листите. Там, където ще има отпор като в Пловдив, в момента се предприемат такива мерки. Изключване. Иначе, тези платените, на които ще е работодател Корнелия Нинова, ще трябва да трасират възможността, посочените от изпълнителното бюро за народни представители по отделните региони, да бъдат приети, без да има реакция. Добре. И ще ви кажа защо това, което казвам, е точно така. Реакцията на ръководството на Пловдив, ако прочетете внимателно всеки ред,
е много показваща това. Реакцията е първо, че не приемат изключването на техния председател, в случая Георги Гергов, и обявяват, че на 7 февруари те ще обявят листата за народни представители. Собствена листа. Листата на БСП. И в момента, до този момент, както всички леви партии, масови партии, в БСП народните представители са издигани от редовите членове през местните ръководства и са предлагани за утвърждаване. Сега механизма е обърнат. И това вече е партията на Корнелия Нинова. Ето за това ние взехме това решение. Завоя, който взема БСП, ние да не участваме в този завой, да се продължим по пътя, който отстояваме нашите ценности, нашите позиции, без да криволичим, без да признаваме, че сме социал-патриоти, екосоциалисти или консервативни социалисти, каквито според Корнелия Нинова са членовете на БСП. Защото аз съм социалист и ще продължа да бъда социалист. Да. В момента ние сме се припознали като прогресивни, именно защото има нужда от модерни, леви идеи, включително и за излизане от кризата. Тази криза го показа, когато хората всички се обърнаха към държавата. Държавата, която десните изхвърляха до този момент от своите планове. Свобода на пазара. И изведнъж идва кризата и хората гледат към държавата, гледат към държавните болници. Искат държавата да осигури здравето им, живота им. Ето, част от вашата социалистическа прогресивна идентичност е реабилитация на ролята на социалната държава. Така разбирам. Социалната държава, точно така. Добре, вижте, обаче, кажете ми част от... Ние сме подготвили проект. Чакаме вписване в съда. За какво този, проект? Този проект, политически проект. Българска прогресивна партия. Линия. Политическа партия, на която аз съм председател. Но тя ще е събирателна за различните идейни течения в лявото. От център до крайно ляво. Социалисти, социал-демократи, земеделци, еколози, комунисти. Следващия път ще ви поканя да спорим с вас дали такова нещо е възможно изобщо. Ами след като абдикира, знаете ли, в лявото пространство имаше широко обединение, което можеше да бъде фронт срещу управлението на ГЕРБ. БСП абдикира от тази си функция. Да събере различните идейни течения в лявото пространство и да ги изправи като общ фронт срещу статуквото, за да има промяна. Разбрах ви, но чакайте... Ще трябва друг да го направи, след като ясно и много категорично го заявявам, БСП го прави съвсем умишлено, ръководството на БСП, за да няма такъв общ фронт срещу Борисов. Това статукво, срещу тук е Борисов. Вашата партия, която е в... зародиш или в процес на регистрация, как се казва, прогресивни социалисти? Българска прогресивна линия. Българска прогресивна линия. Добре, това е фейсбук страница, точно така виждаме. Сега, нещо много важно. Това е моята фейсбук страница, аз съм сложил лого. Да. Ето, виждате знака, който е събирателен за различните наистина идеи. Наистина има терен за спор, за дебат по това повод. Сега обаче, за да приключим с завоите и отказа на сегашното ръководство на БСП е да води истинска битка с статуквото, моля ви да ми обясните откъде и какви са причините за охладняването на отношенията на Корнелия Нинова с нейният избраник Румен Радев. Говори се, излизат такива заглавия в медиите. Войната Корнелия Нинова Румен Радев. Никой не коментира причините за тази война. Дори се стигна до там в българската социалист свободна телевизия на партийната телевизия на Позитано 20 да се случи това. Колегата Стоил Рошкев да атакува директно президента Радев. Моля да го видим, колега Налбантов. Абе, да му се не види, български президенти, бе, излез и кажи на български, еди какво си. Сега да говори на развален английски като Борат, някак си на мене не ми направи добро впечатление, но вие довършете. Ама защо трябва да си казва малкото име на чужд език? Е, това е. Да, верно не може. Да говориш на друг език, изглеждаш като индианец. Разбирате ли? Един индианец застава и говори с големия бял брат на неговия език. Ти можеш да знаеш 65 езика, но трябва да говориш на твой език. Иначе изглеждаш като един
дивак. Това е положението. Господин Янков, това е скандал. Социалистическата телевизия забранява да се отразяват дейностите на Румен Радев, който е кандидат на левицата, който нарича левите моето политическо семейство. Какво се случва всъщност? Що за битка е тази? Аз не съм в кухнята, но по отношенията между президента и Корнелия Нинова са техни отношения. Не е така. Това е публичен въпрос. Това е публичен, обществен въпрос. Аз не приемам такова отношение към институцията президент на Република България. Абсолютно зашеметяващо е това, което се случва и то в червената телевизия. Защо се прави това, може да отговори Корнелия Нинова. Тя обаче не дава отговор, а днес след консултациите на президента с представители на здравната система, БСП казва, че ще каже дали ще го подкрепи за втори мандат едва след парламентарните избори. Това за какво говори? За някакъв тип задкулисни споразумения ли? С кого? Възможно е. Вижте, аз ви казах, БСП направи завой. Не е последователна. Това ръководство не е последователно. След като Корнелия Нинова, тя лично предложи Румен Радев за кандидат за президент. След това партията и гласува доверие и подкрепи номинацията на Румен Радев за президент на Република България. И спечели? Спечели. И вдигна собствения си, така да се каже, жизнен статус. Да. Сега точно какво така се случва? Говори се, че това е знак за някакъв друг тип задкулисни договорки. Дава се за пример това, че Нинова атакува единствено Борисов, никога Пеевски или това, което той олицетворява, никога ДПС или това, което олицетворява, никога главния прокурор Иван Гешев или това, което той олицетворява. ДПС отказва публично да подкрепи Румен Радев. Румен Радев казва, вижте, че... декларацията на ДПС не я приемайте като щета за Румен Радев. Аз не я приемам като щета. Приемам обаче напротив, като знаци, че БСП се държи дистанцирано спрямо собствения си избраник. Да, съгласен съм с всичко казано от вас. Причините. Задкулисни договорки. След като има необясними отношения... Значи явно, че има и нещо, което не се знае от българските граждани. Аз мисля, че се подценяват българските граждани, защото те са умни и могат да направят своите изводи. Освен, че и вашата... по отношение на декларацията на ДПС. Възможно е. Може да се мисли по въпроса. Ви кажа, защото тази декларация, тя активира и вот, който е анти-ДПС. И Румен Радев не търпи щета от тази декларация. А как ще гласуват избирателите на ДПС, ние ще разберем след първия тур на президентските избори. Не и преди това. Но тези избиратели, които могат да бъдат активизирани да подкрепят кандидата, срещу който е ДПС, може да се окажат достатъчно, за да не се случи така кулуарно подсказваната идея, възможност Бойко Борисов да е следващия президент. Днеска беше изговорено от президента Радев като възможност в ортаклък с Делян Пеевски, чието име Корнелия Нинова. Странно, защо... И това е потвърждение на казаното от мен. Добре. Именно. Защото тук подаването на топката сме го виждали. Между ДПС и Атака, примерно, много години. В политиката има подаване на топката между ДПС и политически субект или представител, който си избере ДПС. Добре. Много интересно ми беше да си говорим. Само ми кажете с едно изречение. Какви са вашите прогнози? БСП може ли да влезе в коалиция с ГЕРБ без Борисов? Едно човешко лице на ГЕРБ, както спомена колегата Татяна Кристи. След като плурализма в БСП бъде изкоренен, Корнелия Нинова може да прави всичко, което реши. Това, че тя е непоследователна, го показва в последните
4 години, който е председател на БСП. Отговорих ли ви ясно? Мога да ви го кажа и с една да. Дума. Може. Може. Точка по въпроса. Красимир Янков, лидер на партията в проект Българска прогресивна линия, чиято регистрация, доколкото разбирам, предстои очакваме, да. С амбицията да реабилитира социалистическият облик на Българската социалистическа партия. Продължаваме нататък. В честно казано с Люба Колезич остава да видите. Смъртоносно обвинение за безмерната жестокост на специализираното правораздаване в казуса Мартин Апостолов. Адвокатът, когото превърнаха в обвиняем, а после оставиха да умре без нужното лечение. Кой ще понесе тази вина? Говорят Александър Пелев от Обединението на свободните адвокати и Георги Зябков, бивш директор на отдел кредитиране в КТБ. Да надвиеш изборното чудовище. В края на предаването влиза Ивайло Мирчев от Да България с националната кампания за прозрачни избори Ти броиш. Хиляди доброволци за паралелно преброяване. Възможно ли е да спрем крещящите съмнения за изборни шашми и стъкмистики? Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.